Марине, приятелю, ти си за първи път случайно или не, обаче си дошъл на наш семинар. Ами, къде случайно, къде не чак толкова случайно. Да, благодарение на Силвия. Съжаление. Тя слъгата си е. Да. И освен физически, че се чувства по-добре човек. Така. Аз искам да наблегна на това, че енергията тук, която се предава от всичко, твоето желание е да ни помага, за което много ти благодаря. Така. Се отразява много положително, смятам, не само на мен. Супер. Така че много ти благодаря, прекрасно се чувствам, не се усеща времето, отначало си мислех 4 часа, сега си мисля, че мога още 4 часа да така да се пообщувам с вас. Ето, и не само. Ето, за това става въпрос. Да. Ние говорихме за 8 часа, станаха 12-14 на ден на големия семинар, браво. Почнах да ми засичат време. Много приятно, много ти благодаря. Да. А ти си бил и в Исмена, харесва ли това място? Исмена много ми хареса и много добро място си избрал за място, където точно тази духовност, която освен... И на хората, и мястото, да. Мястото е разкошно, просто много, много приятно. Той беше сега взимата по мястото. Аз също се замислям, ако имам възможност, може би бих се опитал да се организирам. Welcome. Благодаря. Добре, хубаво.